Здравейте с новините в петък на обяд. Грипна епидемия в София-град, Благоевград, Плевен и Кюстендил от понеделник. Цялата следваща седмица училищата там няма да отворят врати, а общият брой на засегнатите области вече е 19. От днес в епидемия са и Кърджали и Видин. Над 1000 училища в цялата страна не работят, но материала ще бъде наваксан и втория срок ще започне по график. Грипът е сериозно заболяване, което не трябва да бъде пренебрегвано. Той засяга целия организъм и може да доведе до сериозни осложнения. Затова лекарите апелират още при първите симптоми да се потърси специалист. И главно повръщане и висока температура. Днеска вече стигнахме 39,9. Като цяло вече 5-6 дни е това на разположение. По-основното е това. Вече общата отпадналост и неспособността да се храниш и да функционираш нормално вече идва като бонус. Потърсихте лекарска помощ? Не си ходите сама до аптека? Ами не. Предпочитам да се обърна към лекар, особено при такова тежко състояние, което смятам, че е моето. Мисля, че е редно да се обърнем към лекар. Около вас имаш ли хора, които ги хвана грипната вълна? О, да. Брат ми, сина ми. По принцип, грипът е заболяване, което протича с висок фибрилите. Т.е. това е температура 38,5, 39, 39,5. Някои пациенти са с до 40 градуса температура. Другите симптоми, разбира се, това е много характерната мускулна разбитост на пациентите. Стеноадинамията, не могат да станат от леглото буквално, повечето от тях дори не могат да стигнат до работа. Какво остава, разбира се, до личния лекар, евентуално, за да се прегледат в първите няколко часа. А кашлицата, която се появява, ако не в началото, вторият и третия ден, тя обикновено е така във връзка с така заболяване на трахеята, респираторният епител на трахеята се засяга и е много характерна болката, която е зад гръдната коза, защото там се намира трахеята и когато тя се разрани, кашлицата общо взето е свързана с това. При отлагане на лечението, осложненията от грип могат да причинят пневмония, сърдечни осложнения и смърт. Особено уязвими групи са възрастните хора с хронични заболявания и децата. Особено пациенти, които имат сърдечни заболявания подлежащи, задължително е хубаво да бъдат консултирани. И разбира се, най-тежките ни осложнения, това са неврологичните енцефалитите, менингоенцефалитите, които за щастие и миналата година и тази до момента не сме наблюдавали. И макар, че всички знаем превантивните мерки, лекарите напомнят. За да се предпазим от болестта е добре често да проветряваме помещението, в което се намираме, особено ако работим с повече хора. Трябва често да си мием ръцете, да пием витамини и да носим маска, ако сме в контакт с болни. Грипна епидемия и в съседна Румъния. Всички училища в страната са затворени днес заради бързото разпространение на болестта. Мерките идват в отговор на множеството смъртни случаи в резултат от грипа. Жертвите прехвърлиха 30 души вчера, а по данни на Националния институт по здравеопазване в страната, починалите не са имали нужната ваксина. Над 90 000 души са потърсили лекарска помощ заради остра инфекция на дихателните пътища. Експерти уточняват, че това е с 21% повече спрямо същия период на миналата година. Само за една седмица над 1000 души са заболелите от грип. Някои болници вече са пълни с пациенти и няма свободни места. Министерството на образованието е издало заповед, с която петък е обявен за неучебен ден в цялата страна. Властите обмислят допълнителни мерки за превенция на разпространението на грипа. Български лекари ще се обучават от най-добрите специалисти по белодробни трансплантации във Виена. Това стана ясно след среща между премиера и президента на Европейската асоциация за гръдна хирургия и белодробни трансплантации и ръководител на клиниката по белодробна хирургия в университетската болница в австрийската столица. Подписано е споразумение за квалификация и обучение на български медици. Повече за него ще ни разкаже Ива Милорадова от Министерския съвет. Включваме. Добър ден! Наистина много добра новина за хората с белодробни заболявания у нас, особено тези, които се нуждаят от трансплантация. След среща тук в Министерски съвет с професор по гръдна хирургия от Виенския медицински университет Валтер Клепетко, с министър-председателят Бойко Борисов и министърът на здравеопазването, стана ясно, че за българите отново има шанс за подобни трансплантации. Веднага почти ще могат да започнат такива операции във Виена за поне 5 българи годишно, които до момента нямаха възможност да имат тази услуга. Същевременно е подписан договор, който и гарантира, че български лекари ще могат да се обучат в Виена и така след няколко години те самите ще могат да правят тези важни трансплантации на територията на България. Включително е предвидено къде ще се случва долекуването на българите от такива операции и също така къде самите лекари в България ще упражняват тези важни операции.
операции. Подробности за това решение, което отново може да върне България и в системата за евротрансплант, вижте в следващото видео. Това, което направихме днес, подписахме споразумение за обучение и квалификация в областта на белодробната трансплантация. Това е документа, който дава зелена улица за обучение на наши специалисти с цел в края на следващата година, 2020 или най-късно в началото на 2021 година, белодробните трансплантации да се извършват на територията на нашата страна. В този преходен период, когато ще се обучават нашите специалисти, професор Клепетко пое ангажимент всяка година по 5 български пациенти, които имат нужда от белодробна трансплантация, тя да бъде извършена в клиниката на Виенската болница. Той изрази готовност това да стане веднага, след като българската държава прецени пациентите, които са готови за трансплантация. Припомням, че преди 2 години страната не излезе от системата на евротрансплант, тъй като това споразумение не беше преподписано тогава, а същевременно у нас всяка година са доста хората, които се нуждаят подобни трансплантации. Към момента, например, за 2019 година, 13 човека са тези, които чакат тази животоспасителна операция. Иначе трябва да кажем, че имаше и протести за това, че нямаше подобна възможност за подобно лечение у нас или в чужбина. През 2017 година, когато договорът с клиниката във Виена все още действаше, 8 българи претърпяха успешни белодробни трансплантации именно в австрийската столица, но след това, както вече ви споменах, договорът не беше подновен, така че новината наистина е голяма. Ние ще продължим да следим темата. Благодарим ти за тази информация, Ива Милорадова от Министерския съвет. Времето навън отново опасно. Картата на България в жълто и оранжево с предупреждения за дъжд и сняг в почти цялата страна. Най-сложна остава ситуацията в Смолян, където автомобилите са задължени да се движат с вериги. В 6 области е обявен оранжев код за дъжд и сняг. Предупреждението е в сила за областите Благоевград, Пазарджик, Пловдив, Смолян, Кърджали и Хасково. Там валежите ще продължат. До надморска височина около 1000 метра ще вали дъжд, над 1400 метра сняг. Количествата за денонощието се очаква да са между 30 и 50 литра на квадратен метър. За 11 области, основно в Северна и Централна България, е в сила жълт код за снеговалежи. Там дъждът ще премине в сняг и ще има условия за поледици. В София област, София град, Перник и Кюстендил кодът е жълт за дъжд и сняг. Очакваните количества за денонощието са 15 до 20 литра на квадратен метър. Дъжд ще вали и в Сливен, Ямбол и Стара Загора. Вчера министърът на вътрешните работи Младен Маринов свика спешна работна среща, за да провери готовността за реакция при осложняване на обстановката. След срещата оглавяващият главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението Николай Николов заяви, че ситуацията е под контрол, а кметовете на населените места са предупредени да реагират при нужда. Прокуратурата с обвинения срещу 4-мата офицери от 4-то районно управление в София. Те ще отговарят за участие в организирана престъпна група, търговия с влияние и измама. За лидер на бандата е сочен началника на сектор икономическа полиция, а съучастниците му са негови подчинени. Днес предстои да бъде определена мярката за неотклонение на полицаите. Лицата са задържани в момента на получаване на сумата от 2000 лева, като сумата, която конкретния случай, за който се случва реализацията, оговорката е било за 2000 евро, но след проведени множествено пазарлъци са стигнали до тази по-малка сума. Става дума за десетки търговци, които са плащали за своето спокойствие. Та дори една от защитните версии на едно задържаните лица, че пари, ръцете му, както стана модерно да се казва, са светнали при проверка с контролното осветление, е това, че
Това е така не защото е пипал парите, ми защото му е била връчена химикалка, която също е била обработена с фосфорициращо вещество. Съответно, колегите незабавно са проверили химикалката, по която е нямало никакви следи от това вещество. Събрали сме множество доказателства, включително имаме свидетели, разпитани пред съдия. В момента изследваме актуалното имотно състояние както на членовете на организираната престъпна група, така и на членове на тяхното семейство, защото са установени по делото данни за доста завишен стандарт на живот. Нерегламентираните практики, които групата е изградила, са по направление на дейност на самия сектор противодействие на икономическа престъпност, като членовете на групата са получили задачата да следват линиите, професионалната им линия на работа, например работа по акцизни стоки или по търговска марка и в кавички професионалната им линия на работа като членове на групата, съответно който оперативен работник е отговарял за търговските марки или за акцизните стоки, съответно отговарял и за събирането на нерегламентираните парични суми от търговците. Събирани са суми както от автокъщи, така и от заведения питейни, наргиле барове, магазини с търговска марка, включително членове на групата са си позволявали без да заплащаш при участие в СПО, директно да си пазаруват без да плащат стоки от съответните магазини. Доста арогантно поведение от страна на тях, за което ние сме получили сигнали в края на миналата година и след съответните предприети оперативни действия, за които господин Ганев ще уточни и процесуално следствени такива, сме събрали достатъчно доказателства и сме обвинили тези 4 души. Обществен дебат за интеграцията на ромите поиска вицепремиерът Томислав Дончев. На редовния парламентарен контрол той обяви, че заради липсата на обсъждане ключовия процес виси във въздуха. Според него разрешаването на проблема трябва да започне от гетата, а компромис с незаконните постройки не трябва да има. И за мен най-голямата болка и най-голямата рана е жилищната политика. Защото добре знаете, че в годините назад редица неразумни управници са допуснали появата на гета. Гета нямам предвид квартали, села с някакъв компактен етнически профил. Имам предвид събирането на незаконни постройки. И това, че имаме незаконни постройки, е само началото на проблема. Когато имаш незаконно жилище, няма как да имаш ток и вода прокарани и абоната да бъде присъединен закон. И от тук тръгва цял низ от възможни, потенциални, често реални нарушения на закона. Никой не иска да предизвика хуманитарна катастрофа, оставяйки не хиляди, а десетки хиляди души без дом. Наред с това решаването на проблема не може да се отлага безкрайно във времето. Защото именно в гетото се рециклират всички лоши навици. И докато не се реши проблема с гетото, всички останали усилия няма да имат смисъл. Има грешка в политиката. И най-голямата грешка в политиката е, че исторически темата интеграция е тръгнала. Без обществен дебат, без обществен консенсус, без опити да бъде убедено цялото българско общество. Каква ще е технологията на интеграция, какви усилия трябва да бъдат положени и какво означава това. По тази същата причина темата интеграция виси във въздуха. За голяма част от българските граждани тя се приема като ангажимент само единствено на елитите. Всичкото горе поради скверното подозрение, че някой ползва тази общност като електорален резервуар. И нова словесна битка между управляващи и опозиция от парламентарната трибуна. Искрата беше запалена след декларация от БСП в защита на Елена Йончева, която беше обвинена за пране на пари в размер на 333 000 евро, присвоени от КТБ. Елена нито веднъж не е викана, не е разпитвана. Ни е дадено право да обясни, да представи документи и доказателства. За 5 години никой около разследването КТБ не е чувал за името на Елена Йончева. И естествено стои въпроса защо сега и на нея се случва това. Защото това е политически процес, а не наказателен. Моля да обръщате внимание на изказващи се от тази трибуна, да не използват епитети по управлението и да използват
парламентарното си право за изказвания, които да се опитват да се защитават по някакъв начин. Има институции, има доказателства, които могат да представят пред българския съд и прокуратура. Трибуната на Народното събрание, моля, не допускайте да се използва за такъв трибунал. Как може да позволите на депутат от управляващото мнозинство да определя какво може да говори председателят на българската опозиция? Да определя във времето за парламентарна, от времето на парламентарна група, когато се поставя въпрос, касаещ всички български граждани, и вие му давате възможност тук да излиза на тази трибуна и да се излага. И да казва какво да говори българската опозиция. Това е недопустимо и ви моля повече да не го правите. Когато говори депутат от парламентарната група, председателя на парламентарната група, има право да говори каквото иска, когато иска и както иска. Както виждате, аз по никакъв начин не ограничих никой от изказващите се, като по този начин съм спазил своите задължения съгласно правилника да дам възможност на всеки един народен представител да изрази своето мнение. Още новини ще откриете на сайта ни. Хубав петък!